Лестър, никой не иска да слуша разни приказки за магиосници. Напиши нещо модерно, като история за рицари. От теб се иска само да си научиш текста. Рицари, рицари, а няма ли друго? Но аз само за това мечтая. Да си облечен в броня, с тежък меч в ръката. И ето там, в далечината, може да видиш... Сам ще си изчистиш сцената. Очарователна принцеса, която очаква своя смел герой, а не... Сам ще си изчистиш сцената. Как искам да зарежа всичко и да стана рицар? Децата на рицари стават рицари. Обаче ти си син на актьор, така че нямаш избор. И това не можеш да го промениш. Да, благодаря много за помощта. О, за къде ли са се разбързали? Май предложението за брак не е преминало много добре. Да, а пък цялата ни публика отиде на там. Е? Да опитаме да си намерим нещо за вечеря. Да, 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 но до тогава аз ще добавя още една глава към моята невероятна гениална пиеса! Откраднатата принцеса. Мила, такова поведение е недопустимо! Но аз не искам да се омъжвам! Спри веднага с това! Отвори вратата незабавно! Проблемът е решен! Сега никой няма да влезе! Гледайте по Супертунс!